Здравейте на всички, цъкаме CS. Искам да рекламирам моя клан. Он е Elite Forces. Напуснах го. Ох, това играе също един хакер. И защото принцип това лидерът на клана играе с много грозен хак и затова напуснахме и двамата. Да. И днес играхме срещу един друг клан. Те цъкаха с хакер. Оня само излиза и пам 3 хетки на би. 3-3 играхме. Кой вече? Видяхте, че този е хакер. Абе, нали ония дето играхме клан Варвар? Тома и аз свърших на първо място от нашите. Не знам. И така, който иска да влиза в клана... Ти виждал ли си клиповете, че? Да ми пише в скайпа, ще го има в описанието. Мирко. Абе, мъкни, бе. Човек, това... Или ти си го ти си добавил някакви ефекти и си развалил клипа? Не съм. Направил си клиповете ти жълти. Да, знам. И така, друго какво ще да казвам? Не знам, забравих. Да, другия клип ще бъде клан War. Той ще се случи някой друг клан. И чао!